Нека сега да поразсъждаваме малко над въпроса: мит ли е прочистването? В областта на здравната грижа все повече се шири убеждението, че не се налага да взимаме специални мерки за детоксикация, защото тялото се пречиства по естествен начин. Експертите не разбират, че ние сме изправени не само срещу токсините на ежедневието, имаме си работа и с патогени, които се разпространяват с голяма скорост сред населението, причинявайки автоимунни и други заболявания и при млади, и при стари. Изложени сме на токсични тежки метали, пестициди, хербициди, разтворители, петролни деривати и други съвременни химични отрови, които са неизменна част от живота ни. Специалистите, които твърдят, че нямаме нужда от детоксикация, не разбират и това, че високомазнините храни, които почти всички консумираме, било то стандартно меню, посредством балансирани диети, чрез интуитивно хранене, модерни палео и кето режими или